не може да се гледа човек и да сега лъмките трябва да показват къде са на лъмка, всеки друго и да се подхвъртиш видите. Абсолютно наясно ли си вече с причините за това, защо съдбата ти толкова в географско-исторически и духовни територии, които все още за западноевропейци звучат като екзотични и непознати земя? Не съм причина, не съм човек, който търси този силно. По-скоро следва. По-скоро се опитам да ги следвам. Не причината организациите. Ама как интуитивно ли го и си се оставя на това? Да, значи много често решението в рамките на живот са много лични, т.е. ние това как да вземем много често лично, теологически погледнато, това не са правилните решения за конкретния момент, но интуитивно се казва, че това е правилното и аз изследвам. Обикновено след това събитията, това, което се случва, казват, да съм взел правилното решение и това по-точно също по-голямо успокоят, че път скача на също логика. Тези твои пъти не само буквални, чисто творчески, защото ти си разширил параметъра на идеалите, с които така повечето слушатели те познават. След тебе има ли и други или предпочиташ тези пътувания